Здравейте отново. Смолен е първата област в грипна епидемия. С голям брой болни са още 6 области. За вирусите, как да се справим и предпазим, гост в студиото е вирусологът професор Радостина Александрова. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Ами може ли да се даде наистина един съвет, който да ни предпази от и заразяване, и от по-леко изкарване на грипа? Очевидно е, че зимите са с грип, няма как да го прескочим това. Да, точно така, няма нищо необичайно. Януари е, така че грипът винаги го имало по това време, с изключение на 2-3 години по време на пандемията. Иначе няма вълшебни формули, но имунизация, много добра хигиена, проветряване, така, балансирано хранене с много плодове и зеленчуци, нормален сън, да избягваме стреса, това вече не знам как може да стане. Общо взето това са съветите, които всичко дават, но имунизацията е много важна, да, особено за рисковите групи. Отворихте тази тема, всъщност доколко защитени са хората, които са си направили ваксина срещу грип? Обичайно ефективността на противогрипната ваксина е между 40 и 60%. В момента е точно в този диапазон, малко над 50%. Може би това изглежда малко на някои зрители, но всъщност не е така. Това е един много изменчив вирус. Също така зависи доколко ще паснат предвижданията с състава на самата ваксина. И също така се появиха някои съобщения през последните години, че грипния вирус може да атакува и така имунния отговор, някои клетки на вродения и на придобития имунитет. Така че това също трябва да имаме предвид. Между другото, буквално преди 2 дни излезе една статия в списание Nature, посветена на така, бъдещето на ваксините срещу грип, тъй като там трябва да се готвим за един по-широк спектър от щамове и евентуално да бъдем готови за една евентуална следваща пандемия, предизвикана от нов грипен вирус. Да, явно е важно. Добре, например, ние покрай пандемията от COVID свикнахме да се пазим с маски, проветряване и така нататък. Доколко работещи са тези мерки в тези нови условия? Значи, те винаги са работили. Въпросът е, че трябва да ги прилагаме разумно, на място, на време. Аз не бих така подкрепила непрекъснато носене на маски навсякъде и от всекиго. Но в момента сме в условия на епидемия, очевидно. Така че поне в болничните заведения, където се срещат хора пред кабинетите на лекарите, знаете по всякакви причини, едни болни, други не. Това не е нужно, отивайки с един проблем, да си тръгнеш с два. Понеже една от основните характеристики е доколко заразен е този грип, може ли да дадем един пример? Ако да речем в една класна стая или един офис има 20 човека и един от тях е болен от грип, следващите 24 часа, колко други негови колеги или съученици биха се заразили? Еми, тук е трудно да се отговори, защото зависи от тяхната възраст, зависи от това дали са имунизирани, дали са се срещали, изобщо зависи дори от моментното им състояние, но така или иначе, това е един заразен вирус, знаем го от опит, и понеже стана дума за офиси и за вкъщи, нещото, което грипният вирус обича, а и други респираторни вируси, това е ниската влажност, така е, трябва да се стремим да поддържаме една оптимална влажност. Между 40%, това е много добре дошло за грипния вирус, така че може би трябва да го саботираме. В момента кой от двата вируса има така превес, грипа или COVID-19? Един от последните бюлетини на Европейския център за контрол на заболяванията, 31 декември, 6 януари, казва, че разпространението на грипният вирус тип А е по-високо от това на SARS-CoV-2 и на респираторно-синцитиалния вирус. Това не е необичайно, защото дори вирусите, които се разпространяват в един и същи сезон, те не се обичат особено, образно казано, и обикновено предизвикват така пикове в различни периоди. Това е така, защото ни е познато явлението интерференция и от лабораторни условия, и от реалния живот. Дължи се на две неща. Първо, всеки един вирус може да стимулира така, образуването на една молекула, наречена интерферон, което е част от нашата антивирусна защита срещу всички вируси. И второто е, че вирусите се конкурират взаимно за ресурсите и за инфраструктурата на клетката. Така че имаме опит с грипния вирус, риновирусите, да речем 2009 година, по време на пандемията с свинския грип. Така, една епидемия от риновирус във Франция и Швеция в края на лятото е отложила бурното разпространение на този H1N1 вирус вече за късната есен. Така че знаем също и по отношение на респираторно-синцитиалния вирус и грипа, ако едновременно бъде заразени гостоприемниците с двата вируса,
грипа ще потисне респираторно-синцитиалния, но ако заразяването е станало първо с респираторно-синцитиалния, той пък може да потисне грипа. Така че сложни са малко отношенията между тях, но като цяло, да, това е факт, който сме го виждали в живота. Те се избягват взаимно. Може би това обяснява и защо е все пак сравнително нисък процента на хората, които имат такива двойни инфекции с грип и COVID. Една голяма статия излезе в края на миналата година в Journal of Infectious Diseases, мета-анализ, 95 проучвания, повече от 60 000 души с COVID в болница. От тях 2,5% някъде са имали и грип като коинфекция. Благодарим ви. Аз също. Така се разделяме. Приятно вечер с BTV.